Не човекът на Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство, в което всеки ден с едно единствено изключение давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 238. Предизвикателството на Юли за днес. Комуникацията с хората, които не познаваме, е основна стъпка за изграждане на цялостната ни комуникация. Когато победиш страха от това да говориш с непознат, ти развиваш хиляди качества. Това може да стане, когато действаш. Спомняш ли си тези странни моменти, когато се разминаваш на улицата с някой човек или сте в асансьора? За тези моменти, където сте само двамата и е напрегнат. Когато си в такъв момент, още в самото начало направи следното предизвикателство. Поздрави 10 непознати на улица, в асансьора, в офиса, в сградата или където избереш, и ми се усмихни. Ти избираш кога, къде и как. Това значително ще вдигне увереността ти, самочувствието ти, ще те изгради като умел комуникатор и ще добави огромна харизма към поведението ти.